Днес ще проведа с вас един честен разговор за нещо, което дълбоко ни вълнува през последната година. Тема, към която гледаме с приоритет – изкуственият интелект. Искам да обсъдя с вас възможностите и заплахите от стремителното му навлизане в бизнесът ни. Защото ако действаме на време и стратегически, ще имаме предимство. И докато конкурентите ни си повтарят "мен това не ме касае" или "той ми казва какво да правя и какво да публикувам", ние ще мислим и ще действаме осъзнато. Ще ви начертая условията, в които работим в момента и възможностите, които се отварят пред нас. А вие ще си изберете приоритет. Една посока, в която да погледнете в дълбочина. Вие слушате Ритуали за успех подкаст, а аз съм Мария. Моята мисия е с всеки разговор да правя решенията в бизнесът ви по-леки. Ако ви харесва да научавате инструменти за своите дигитални продажби и впечатляващ маркетинг, ще ви помоля да последвате този подкаст. А аз обещавам, че във всеки епизод ще намирате чисто нова идея, разбиране и кураж. Благодаря ви много. Днешния епизод ще започнем като първо се огледаме. В каква среда работим и как тя се променя? Какво изисква от нас? Нека си кажем честно, всички сме уморени от нон-стоп промени. Всички сме уморени от алгоритми, нови дейности, ново учене, нови опити, нови проекти. И изкуствен интелект, необятен, променящ се, понякога вдъхновяващ, понякога плашещ. И аз като вас съм уморена до смърт. Уморена съм от работа, от адаптацията, от изборите, от решенията. Но и от хилядите гласове, които крещят: трябва да направиш това, или не, трябва да направиш точно обратното. Също като вас и аз се боря за бизнеса и щастието си всеки ден. И отлично разбирам, ако се чувствате по подобен начин. Но аз, както вас, не си позволявам нито за миг да загубя сетива за промените в света на изкуствен интелект, които се движат с умопомрачителна скорост. Уморени или не, време ни е за нова задача. Нека разгледаме промените, настъпили заради изкуствен интелект в нас самите, в социалните мрежи, в продажбите, в стоките ни. Промени валидни за всеки бизнес, без значение дали продава продукти или услуги, без значение колко сме големи. Важно е да разберем какво се променя в средата и какво в бизнеса трябва да трансформираме, за да излезем напред. Първа промяна в нас самите. Нова, чисто нова, непозната палитра от тревоги се настани в душите ни след близката работа с GPT. 3 чувства и нов нюанс на стрес. Ще загубя ли идентичност? Може ли да ме замени машината? Ще се справя ли с тази технология достойно? И най-коварният страх. Страх от безсмисленост. Моят труд ще има ли стойност? Всеки от нас ги преживява по различен начин. Едни в по-голяма степен от други. Признавам, че месеци наред ми трябваха, докато дефинирам своята роля в тази нова реалност и се успокоя. И ще я споделя с вас. Човешката роля е много ясна, тя е в човечността. Запомнете, целият ни опит, умения и талант ще се умножат от изкуствен интелект и ще ни дадат предимство. Както казвам на клиентите си, изкуственият интелект е като увеличително огледало. То показва нас, но много по-големи. И всичко, което имаме, вкусът си, талантът, опитът, стратегиите, емоциите, които създаваме на клиентите и най-вече познаването на клиентите, всичко това става по-ярко и по-силно. Всичко, което сме трупали и изградили през годините, остава все така наш скъп капитал. Трябва да го сложим само в нова среда. Мисля, че до края на епизода ще ви дам добра идея как. Втора промяна. Трансформират се социалните мрежи. Всеки ден хиляди хора се събуждат и започват да копират съдържание. Копират най-успешните модели и дигитални продукти. Кратко и дълго видео, кукички, заглавия, структури на съдържанието. Създават копия и ги публикуват в социалните мрежи. Огромен обем съдържание всеки ден. Знаете ли, че някои от тези хора имат ограничения и публикуват само по 5 trial reels на ден? Част от тях получават забрани за публикуване за месеци, защото лъжат системата с едни и същи 10 рила всеки ден, месеци наред. Имат ли бъдеще тези подходи? По-скоро не. След малко ще обясня защо, но те създават в момента огромна опашка от съдържание. И ние, като малки създатели, стоим на нея. И често се огорчаваме. Често виждаме стратегии, които са работили преди 6 месеца, да умират пред очите ни. А е важно да опазим менталното си здраве. Важно е да опазим усърдието за създаване. И не, изкуствен интелект не ограничава достигането. И не,
Инстаграм не ограничава достигането, просто има нечовешка конкуренция. Социалните мрежи се опитват да опазят реалните си създатели. Инстаграм въведе лимит на Trial Reel, YouTube ограничава създадените с изкуствен интелект видеа и гласове, но до кога? И още нещо за социалните мрежи. Достигането до създадената с много труд собствена аудитория става все по-малък приоритет на мрежите. Създаваме пост или видео и то стига до малка част от нашата и до чисто нова аудитория. А тя има качеството да не ни познава, да не ни се доверява, респективно не купува. Тоест, настоящите стратегии следва отново да се променят. Това не прави и социалните мрежи безмислени. Означава, че ни трябва друг подход за затопляне на аудитория. И изкуствен интелект може могъщо да ни помогне в това. Очаквам, че отново ще тръгнат миграции между мрежите. И хора ще започнат отново с твърдения. Ето, в TikTok е по-лесно. Запомнете от мен, по-лесно, със студена аудитория, не съществува като понятие. Тя просто гледа и не купува. Аз се впечатлявам от смелостта и лековерността на 90% от създателите на бизнес, които разглеждат продажбите като процес от две прости стъпки. Показваш и продаваш. И точно те, мили мои приятели, първи ще изчезнат и ще разчистят място за нашите бизнеси. Защото с вас отлично знаем колко работа стои зад устойчивите дигитални продажби. Тези ваши конкуренти ще са първите, които ще загубят битката с ChatGPT и дори няма да се досетят, че той е причината за това. Време е за промяна, за нови места, на които да водим нашата аудитория и да печелим доверието й. Ако помислим стратегически и познаваме възможностите на изкуствен интелект, ще създадем съвременни, ефективни и грижовни фунии, ще впрегнем роботи, които да говорят с клиентите ни и ще водят към покупка с нашите думи. Трета промяна. Трендовете умират по-бързо от всякога, защото интересът се определя не от друго, а от човешката психология. Всеки ден ние консумираме планина от съдържание. И трендовете умират ден след като са се родили, защото когато видим нещо 5 пъти днес, на 6-тия вече го мразим. Печели кой? Печели само създателят на тренда, защото когато се включат копиращите, хората вече го намират за антитренд. Тоест, в света, в който има все повече изкуствен интелект, все така живее и прогресира оригиналната, родена от човек идея. Създаденото от нечие въображение, изработено прецизно, с емоция, с грижа или с страст. Изкуственият интелект не е автор, но може да е катализатор на най-добрите ни идеи. Може да ги онагледи по-добре, може да ускори оформлението им, да дистрибутира по-бързо към света. Изкуственият интелект може много да ни подкрепи, като разчисти време за чисто нови идеи или стимулира мисленето, за да се появят те. Но зад гениалността и преди и сега стои човекът. Гениален ли е той, ако е потънал в задачи? Знаем, че това никога не става. Ето за това се налага да помислим сериозно за трендовете и за тяхното ползване създадох видео. Обязателно го потърсете. Четвърта промяна. Измененията стават бързо. Всеки, който се опитва да следи новините в сектора изкуствен интелект, остава без дъх. Всеки ден има промени, нови решения, нови приложения, нови възможности, нови сътрудничества, нови перспективи. Можем ли да си позволим да неглижираме? Да ви кажа честно, аз не бих поела този риск. Да, не мога да покрия всичко, но има теми, от които не отмествам очи. И те никак не са сложни. Ето ги. Какво се променя в ChatGPT и в Gemini? Как напредват интеграциите с тях? Скоро ще видим съвместна работа с сайтове Shopify, Canva. Как напредва изработването на красиви визии и видеа? Как се дигитализира комуникацията с клиента? Появяват се нови модерни търговски фунии, в които клиентът е нежно обгрижен, а търговецът свободен. Аз за себе си съм взела твърдо решение да разчистя време, за да мога да се фокусирам в тази промяна. Важно е за мен и за клиентите ми. Пета промяна. Бизнес в наши дни повече от всякога означава адаптация. Бърза. Без значение какво продаваме, ще бъдем засегнати от промените и ето ги моите прогнози. Ако продаваме продукти, може би се чувстваме защитени. Но ако не впрегнем изкуствен интелект за нашия маркетинг, скоро ще бъдем невидими. Лавината съдържание расте. Нашите постове се губят. Новите лица ще ги подминават. Профилът ни ще линее. Силите и устремът ще намаляват. Създателите на продукти трябва да имат инструмент,
с който да създават лесно и бързо постове, показващи полза и удовлетвореността на клиентите от стоките им. С пълна сила това важи за експертите, които предлагат услуги, които изпълняват за клиентите си – стилисти, лекари, стоматолози. Искаме ли видимост, ни трябва добро и лесно създадено съдържание. Скоро няма да ни трябват живи инфлуенсъри. Много по-скоро от очакваното. Ще имаме съвършенни аватари, които ще показват нашите продукти и услуги красиво, професионално, неуморно. И всеки добър търговец ще се справя великолепно сам. Защото когато знаеш правилата на модерната търговия и имаш видеоробот, всичко е по-лесно, по-бързо и най-вече ефективно. И ако съм инфлуенсър в момента, много здраво ще работя, за да създам своето съвършено копие, което по-атрактивно, по-креативно, по-различно да представя всякакви продукти, за да предложа на своите партньори и клиенти завършен, ефективен и лесен за ползване свой аватар. Скоро роботи ще продават нашите стоки или услуги с лекота, грижа и разбиране. И не бива да ги подценяваме. Виждате сами как ChatGPT печели сърца. Как ще правим това, ако нямаме идея какво е търговска фуния? Ако нямаме идея и сега какво продава? Наивно е да мислим, че GPT сам ще го направи. Той би могъл, но той прави само това, което му кажем. Или водим тъпо и упорито към бюлетин, който никой не чете. Защо не четат? Защото светът е шарен и бърза и хората не се вълнуват от нашата стойност. Те намират своята. Защото мечтаният клиент 5 часа дневно е онлайн, където ние отказваме да бъдем, защото от години нямаме време. Много хора все още упорито продават информация. Продават знание във време, в което то на практика е безплатно. Казвам го директно. Належащо е бързо да сменяме подхода. Това е в моята сфера. Аз развивах бизнеса си в много компрометиран и много конкурентен пазар, правейки друго. Аз не обучавам. Аз работя за клиентите си по техните решения. И хората търсят точно това. Решение, резултат. Персонална подкрепа. И сега е време тези решения да станат по-лесни, по-бързи, по-ефективни. С изненада чета вопли от типа: изкуствен интелект не ти дава стойност, той не ти дава топлина, информацията му е ефтина, хората са наивни и търсят лекота, не се замислят. За сведения на тези обучители или ментори, няма нищо ново под слънцето. Изкуствен интелект не променя хората. Те винаги, още от древността, са искали да им е лесно, да имат моментален резултат, да е безплатно. Вродено ни е. И да ги убеждаваме, че грешат с изкуствен интелект е, меко казано, безмислено. Фокус на всеки ментор или консултант по-скоро трябва да е как допълнително да ускорим и улесним процеса. Как да сбъднем тази отколешна мечта. Защото днес можем. Сигурна съм, че точно вие отлично разбирате. Всеки бизнес ще бъде променен. И е време да намерим своите оръжия в тази чисто нова битка. Сега имаме аванс пред тези, които намират начин да се самоубедят, че всичко ще е наред. Изкуствен интелект няма да ни вземе бизнеса само, ако се адаптираме и го вкараме там. 6 месеца аз не живея, а изучавам и строя решения с изкуствен интелект. И да направите същото е най-ценният съвет, който мога да ви дам. Нека ви разкажа. Вече стана ясно, че за да оцелеем в социалните мрежи ни трябва много, но добро човешко съдържание. Аз конструирах робот, който помни правилата за общуване. Хиляди сложни маркетинг и психологически правила за различните клиенти, за различните им нужди, за различния етап на общуване. Този робот пази най-модерните стратегии за създаване на съдържание. То е една умна рамка, с която аз никога няма да сгреша. Рамка, която да поеме моята тема, моята оригинална идея, разбирането към човека, топлината и да я превърне в пост-образец. Това ми помага да създавам много оригинално, човешко съдържание, без да се тревожа за правилата. Тях ги пази моя робот. Създавам без да мисля какво пропускам и как да го направя. Моята идея може да бъде оформена по десетки различни начини и да избера най-добрия. Това ми дава нова креативност, сила, избор, възможности и обем публикации. Робот ми помага да събера, запазя и адаптирам със себе си всички най-добри стратегии за грабване на внимание. Да ми ги предлага при поискване в зависимост от целите ми. Нещо, което толкова много ми тежеше в миналото. Робот ми помага да родя добри идеи. Той не ги пише за мен. Той анализира всичките данни, с които разполага и ми казва от какво моите хора са се уморили. Какви думи им е омръзнало да четат. Той ме предизвиква да мисля,
да взимам сложните решения подготвена. Всички знаем колко тежи самотата да избереш. Работя по роботизирани инструменти за събиране на поръчки, уточнения с клиенти, които в момента грабят тонове време в чатове. По зададен сценарий и контекст робот конструира видеята ми. Конструира кампаниите ми, цените, фуниите, препоръките на подкастите ми. Имам си борд от съветници, най-великите умове на човечеството, за пълноценно мислене, адаптиране и промяна. Това е толкова важно и още много. И всичко това слагам в ръцете на клиентите си. Уча ги да ги ползват, да скъсяват време, да представят себе си, проектите, идеите си с повече лекота от всякога. Учим се на нови инструменти и достигаме максимална ефективност, за каквато сме мечтали, но запазвайки емоцията и гласа си. В обобщение, не е правилно да се каже, че идват сложни времена. Те отдавна са тук. И да сме адаптивни, креативни и бързи е по-важно от всякога. Не бива да ни е страх, няма от какво. Не бива да се подценяваме. Доказали сме своята устойчивост и сила. Трябва да се гмурнем в морето от възможности и ще открием един съвсем нов хоризонт. Нещо, което установих със сигурност и го виждам в клиентите си. Когато влезеш в този виртуален свят, опознаеш го, потрудиш се случва чисто ново чудо. Виждаш една нова възможност, ярка, силна, неповторима. Твоя талант, подчертан многократно. Възможности, за които дори не сме мечтали. И точно тук е най-хубавото. Няма как да ни го откраднат. Това бяха моите мисли за изкуствен интелект днес. Сигурно след седмица ще имам други. Всичко толкова бързо се върти. Потърсете ме, ако ви трябват вдъхновение или съвет. С радост ще създам още подкасти по тази тема, точно за вас. Накрая 2 фрази, които да ви показват, че сте на прав път. Изкуствен интелект работи с мен, не вместо мен. Изкуствен интелект подсилва многократно моята креативност, талант и моя план. До нови срещи! Благодаря ви, че слушахте Маркетинг за дамски бизнес подкаст. Надявам се ви оставям вдъхновени и че сте си грабнали нещо, което ви помага докато градите бизнесът, който наистина прави животът ви щастлив. Ако този епизод ви допада, оставете ревю и изпратете на някой, който търси нещо стойностно. Така заедно ще му оставим ползи, от които наистина много се нуждае точно сега. До следващия път!